всички направихме взаимен компромис, водени от интереса България над всичко. 300 постигнахме общо решение. Доволни сме от това, че постигнахме общо решение, защото сега спокойно можем да продължим и по останалите сектори. В момента сме на външна политика, имаме още доста работа. На този етап това можем да ви информираме, че ще го видите, когато приключим с програмната стратегия, ще ви предоставим. Това вероятно ще бъде до четвъртък ще работим, живот и здраве, ако трябва и повече ще работим. Двете политически сили постигнахме приемливо решение. И за двете, и за двете сили. Но не е първоначалния вариант, който... Това е, благодаря ви за което. Господин Симеонов, този компромис, който направихте, всичко е ясно, но ще бъде обявено, когато бъдем готови с стратегията. Благодаря ви. Господин Симеонов, получихте ли нещо?